По традиция и тази година в Стара Загора гостува националната кандидат-студентска борса на висшите училища в България, която предоставя актуална информация с правоочници и възможност за подаване на заявления за предварителни кандидат-студентски изпити. На борсата присъства 28 български висши училища и една организация, свързана с образованието. Една от основните задачи на кандидат-студентската борса тази година е да създаде възможност за по-добра координация между триадата бизнес, наука и образование, за да може висшите училища да почнат да продуцират кадри, които се търсят на пазара на труда, т.е. които са съобразени с професионалния профил на бизнеса в нашата страна. Студентската борса дава уникална възможност на кандидат-висшистите да се срещнат с желания от тях вуз и да направят своя информиран избор. Борсата като цяло, аз винаги съм казвал, че това е една витрина на висшето образование. Тук ще кажа, че е витрина на висшето образование и на Тракийският университет. Тъй като университета, макар и национален, има своето регионално значение и една голяма част от нашите студенти са от Югоизточния регион, от Стара Загора, Старозагорска област и така нататък. Така че те имат вече двойна възможност. Първи вариант, разбира се, ние сме направили отворените врати в университета, те са видели Тракийският университет. Пожелавам да дойдат тук да напълнят тази аудитория, да погледнат какво предлагат другите университети, да направят съответното сравнение и по този начин с една, така би казал, реалност, те да изберат, надявам се, че са избрали вече своята специалност, те да изберат съответното висше учебно заведение. Това е първото. И второто, това, което казах и при откриването, аз днес очаквам и с доцент Попов и с председател на клуба на работодателите господин Гайдаров, днес да дойдат и бизнесмени. Те знаят при нас какво има, разбира се, но нека да видят и в другите университети, защото в крайна сметка ние говорим, така да се каже, за един икономически просперитет на Стара Загора, на Старозагорска област, така че там, където ни обучаваме специалисти такива, да могат да се намерят в другите университети и в това няма нищо лошо. Кандидат-студентската борса ще остане на вниманието на старозагорци 2 дни, 22 и 23 март. Тя е разположена в конферентната зала на Верея.